Като хиляди други българи, във втория етап на Втората световна война, Бончев е изпратен да се сражава срещу отстъпващите германци, доскорошните съюзници на България. До 5 октомври 1944 г. изпълнява 8 бойни полета, а след това пилотът получава нова задача. Трябва да прикрива 6 бомбардировача Дорние 17, начело на 2 четворки Месершмит 109, след което да проведе 2 самостоятелни атаки по наземни цели на шосето Крива Паланка – Куманово. Самолетът му е свален от противовъздушната артилерия. Летецът успява да катапултира и да се приземи успешно, но е пленен от германците. По-нататъчната му съдба остава неизвестна. Смята се, че е разстрелян във военно-пленнически лагер. Така си отива един от най-смелите и способни български летци, запомнен в историята като втората жива торпила. Така пропада един от най-големите герои на царство България. Така е заличен един доблестен българин, който в живота си винаги поставя на първо място идеала и дълга към отечеството. Неделчо Бончев получава признание за 8 въздушни победи над съюзническите сили, но се предполага, че реалният им брой е по-голям.